На 11 юни неделя на Черноморието ще има временни увеличения на облачността, но превалявания са малко вероятни. Вятърът ще е слаб от север-североизток. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 17 градуса, а максималната ще достигне 24. За Шумен и Добрич минималните температури ще са около 12 градуса, а в Бургас и Русе 16. В Русе отново ще е най-високата максимална температура – 26 градуса. За Добрич – 23, а в Шумен и Бургас – 24 градуса. Температурата на морската вода е между 19 и 21 градуса. Вълнението на морето ще е 1-2 бала. Новата седмица във Варна ще започне с променлива облачност и максимална температура на въздуха – около 24 градуса. Във вторник и сряда няма да има съществена промяна на времето, като и в двата дни ще има променлива облачност, а максималната температура ще достигне 26 градуса.